да разбират за същността и наша е задачата ние да им дадем тези основи. Предварително нашият репортер Мариана Тодо записа ваши колеги Ирина Кирякова и нейното мнение на тази тема. Нека да го чуем сега и ще продължим разговора. Какво означава красиво? Всъщност, в повечето случаи външния вид, образа, той не е просто форма, ми то е едно излъчване, цялостно излъчване. Тоест просто само някакви черти или някакви мерки, там 90 на 60 на 90, нали, не правят единствено това красотата, защото има много такива жени също, които обаче не са толкова успели. Има други, които може нещо да не е точно както трябва, обаче пък те се налагат, стават секс символи, дори да имат някакъв наистина изявен дефект, видим. Тоест това е едно цялостно излъчване. И обикновено, когато вътре човека го има самочувствието и се чувства уверен, той се харесва. Той го излъчва и навън. Аз съм виждала много красиви момичета, които нямат никакво самочувствие и съответно нямат никакъв успех. И същевременно жени, които така, ако я видиш на улицата, няма да се обърнеш след нея. Но заговори ли, усмихне ли ти се, тя толкова се радва на това, примерно, че е жена, че чувства се красива, че то се заразяваш, нали, това, което чар наричат. Може би то е в основата всъщност на красотата, най-вече тази красота, която достига до другия.